Така, хора, сега, както виждате, се прибирам от училище. Да, прибирам се от училище. Аз съм 6-ти клас, но в момента минават колко дни. Да, и в момента това ще е крат. В смисъл, някакво видео, откъдето докато се прибира. След това ще имам още едно видео, което ще кача, където там в него ще играем една пак на Roblox, но не на Fortnite. Между другото, ако ви харесват видеята на Fortnite, ми пишете в коментарите, за да знам какви видеа да снимам и подобни, за да знам какво да правя. И да ви харесва на вас, разбира се. В момента съм тук, както виждате, към нас. Да, към нас. В момента е 5:30. Преди 3-4 минути бях в рейса, защото училището ми е на 15 км от къщи. И трябва да съм в рейса. И да, и в момента се качвам нагоре. Аз снимам с камера Action 4K, но нямам възможност да ви покажа телефона ми, защото понеже той ми е в стената, не ми се вади, защото ще го цялото време, за да се прибера. В момента съм, както виждате, ето, и хора, не знам, но имам много каналът на младежите, само за гейминг, просто има всичко в него, като скросство и мотор, защото нямам да купат кросов мотор. Чакайте. Някакъв ратлак ще ми купат кросов мотор. И имам колело на хората. И обаче ще ме съм абсолютно на сестра ми, която е 6-ти клас също, но това колело е малко. Аз го използвам, защото аз имам мекица, но на мекицата трябва да сменям на ръкофратки и дискови спирачки, грипове. Нещата са за смяна, защото много хора в гората с него. Да, и хора, чакайте много приятни и мащабни видеа, защото 100 000-те ги гоним. След това 200, след това 300, след това 400. Айде, трябва да стигнем поне 10 минута, даже и да продължаваме да стигнем. Стигаме толкова. Хора, питам ви, Роналдо или Меси? Аз ще отговоря, когато вие ми пишете в коментарите. Роналдо или Меси и Левски или ЦСКА. В момента ще кача видеото, когато стигне до нас, защото трябва да го обработя на компютъра. Да, компютър ми струва около 40 бона. 40 бона, да, както ме чухте. Заради моят компютър, кутията е супер скъпа и в момента ще го оставям. Чакайте, хора. Да, тук ще мина един човек. Компютър ми е 40 бона, заради самият ми компютър, който е кутията, която е много скъпа. И да, хора, сега ще ви приключвам и ще включа и сега.